тази изненада... Чакай! Чакай, Вероника! Вероника, спри се! Коя е тя? Това не искам да виждаш. Ела бързо. Какво значи това? Бързо. Това момиче е бежанка. Бяга от война. Знаеш, че Гълъбов обича да се грижи за такива хора. Но сега е в кампания. И ме помоли аз да се грижа за нея. Значи ние ще бъдем приемното семейство. Нещо такова. Но не трябва да се разчува. Разбираш ли? Ще го обвинат в черен пиар. Добре. Аз ще се погрижа. Чакай. Има и преди, че е преживяла страшни неща. Може да говори несвързани глупости. Добре. Остави на мен. Здравей. Не се страхувай. Аз съм ти приятел. Как се казваш? What's your name? Добре. Не ти се говори. Ще ти оставя тук, ако решиш да вземеш душ. Сигурно си гладна. Ще видя дали има нещо за хапване. И сега се връщам. Жека. Тихо. Вероника се прибра. Къде бе? Горе е с бежанката. Слушай внимателно. Ние отиваме в ресторант. Като се върна тази да я няма. Ама... Да изчезне. Добре. Какво стана? Спокойно. Чакай. Ела. Ела, дай. Дай. Внимавай. Внимателно. Седни. Седни. Всичко ще е наред. Не се притеснявай. Дай. Дай ми ръката.
Какво правите, бе? Жеков, добре, че си тук. Бързо ми донеси бинт, моля те. Спокойно. Не се притеснявай. Всичко ще е наред. Аз съм тук. Спокойно. Справи се чудесно, браво. Харесаха те. Ще гласуват за нас. Господин Гълъбов, здравейте! Ще може ли една снимка? Аз съм ваша избирателка. Разбира се. Между другото, много харесвам кампанията ви за младите хора. Оценявам. Хайде за снимката по-бързо, моля. Много ви благодаря. Не, аз благодаря, че сте моя. Довиждане. Довиждане. Чао, чао. Ще може ли една снимка? Хайде, бе, прекаляваш. За наказание за до вечера ще ми купиш нещо, защото няма какво да облека. Няма какво да облечеш. Чакай! Вземи си шоколадче. Ще ти бъде по-удобно. Спокойно. Искаш ли да ти покажа какво взех на татко от Швейцария? Много се чудих, но се надявам да му хареса. Отвори го ти. Какво друго да му взема от Швейцария? Вероника! Какво? Айде, оправя се за рождения ден, баща ти чака. Спокойно, не съм забравила. Извинявай, че няма да можеш да дойдеш с нас. Но Жеков ще се погрижи за теб. Ще се видим после. За малко да забравя. Благодаря ти. Хайде бе, никое време стана. Имай търпение, ще дойдат спокойно. Графикът за утре готов ли? Все още не. А кога ще е готов? Утре сутринта ще стана. Айде бе, рожденика, закъсняваш. Съжалявам. Извинете, просто ангажимент. Чули? Здравей, какво правиш тук? Здравей, Вероника. Ами, на рожден ден сме на баща ти. Така ли? Да. Честит рожден ден и от нас. Благодаря. Ама нямаше нужда да знаеш, че не ги обичам тези неща. Швейцарски. Да не закъсняваш. И моят подарък е тематичен. Благодаря. Разглавничка. Не. Това е невъзможно. Имало още нещо вътре, така Аз ли? го взех. Сигурно изпаднал вкъщи. Добре, спокойно. Вкъщи ще ми го дадеш. Вероника. Искаш ли да дойдеш с мен до тоалетната? Добре. Ей, ти, колко малък бил света, а? Изобщо нямах представа, че се познават. А сега да минем по същество. Добре. Това е за загубите. Изчисти всичко, нали? Да. До края на кампанията не трябва да позволяваме и пиле да мине през границата. Имам сведения, че данса по петите ми. Без гафове, окей? Окей. Ти май много се притесни за подаръка. Ти какво правиш с него? Водим предизборна кампания и нещата се случиха. Много добър избор. Те с баща ми са много близки, постоянно си помагат. Даже днес разбрах, че Гълъбов го е помолил да се грижим за една бежанка у дома. Бежанка? Каква бежанка? Ти не знаеш ли? Спомена ми нещо сега, като се замисля. Тя помежду
другото, сама ли е във вас сега? Не. Охраната се грижи за нея. Виж, хрумна ми нещо. Искаш ли да изненадаме баща ти? Как? Хващаме такси, отиваме до вас, взимаме подарък и се връщаме. Те и без това няма да забележат, че ни няма. Ей, тия момичета, какво направиха в тази туалетна, бе? Еми, докато се наговорят, знаеш как, приятелки. Айде на здраве. Айде, за добрата работа, добрата съвместна работа. Тук някъде съм го изпуснала. А тя бежанката и тя ли е тук? Да, естествено. Защо? Джули? Помощ! Представяш ли си? Този човек ще ме убие направо. Чакай, ще се задава. Айде, най-накрая. Айде бе, какво направихте? Къде сте? Моля? Бежанката убила човек в къщата на Шопов. Да викам ли полиция? Махай се оттам. Бързо. И какво да носи? Каква е тази бежанка у вас? Трябваше да изчистиш всичко. Поправи се сам. Вие ли ще платите сметката? Ексклузивно за вас в момента се намираме пред съдебната палата, където току-що приключи делото, в което Ангел Шопов и неговата дъщеря Вероника Шопова бяха осъдени за трафик на хора и убийството на 6 души. Това е основният свидетел. Искам да задам няколко въпроса. Моля ви се, с въпросите Може след да... малко Искам да само на задам мен. няколко въпроса. Оставете, клиентката ми намира. Ще ви отговоря на всички въпроси. Здрасти. Как си? Спокойно. Аз ще се погрижа за теб. Тръгвай.